И здравейте хора, ние ще играем Soccer Star. Та игра е малко вече стара, но пак си чак сега намаля звука, че е много шумен. Така, добре, така малко. Сега, малко съм напред, но това няма никакво значение. Сега тук малко не бачкам. Така сега трябва да подадем на този черния. Цена от Африка, но сигурно съм, сигурно. От Европа, така. На черния, добре, сега сето от Майнкрафт. За него, за към мен. Сега ли ще вкарам? Сигурно не. За сигурно топката ще откова. Моя така леко ще читна. Леко чит, голям. Хоп. Подаването. Стой дори. Какво става? Така, подаването. Черния пак. На този пак. Така. Са вкарваме най-лесно. Тя топката даже е силна. Но вратаря като е сакат, какво да правя? Сега центрираме. То черния пак, то ми ще ми се окаже голям любимец. То с гола. Сега, гол. Разбира се, че ще е гол. Аз съм най-добрия. Ето level completed, защото съм много добър. Така. Така нека махнем Тему. Тему е тъпа реклама, аре махни си. Окей.